Я чети поменик. Какво трябва още за представлението? Картини, килими, завеси, пухени възглавнички. Пухови възглавници господин Фратио ще измъкне от женския метох. Николай Нецкович ще яде картините от френско-пруските боеве. Запиши го. Белочерковци са големи хора. На Бога се молят, на дявола слугуват. Доскале. Ако са хайдуци, стават воеводи. Ако са калугери, стават игумени. За Народното театро кисиите си ще развържат. Аз давам изписаните стополи завеси за украшението на графския палат. Мичо Бейзадето ще яде стъклените цветарници. Ставам. Димянчо Григорът, големият килим. Аз жертвам пембеното канапе. От Иванчо Йотата пиши продаеното канапе. Къде тръгна Ируде? Къде тръгна Ируде? Аз ще се прошетам малко. Която крава ни пуща мляко, закалете. Казвай какво ще дадеш. Не съм състоятелен да бъда съпричастен. Плаша се. И аз се плаша. От кучето на Фачка гущерът. Плаша се и се догаждам. Театрото е само перде. А Кълморе змия човек. Казвай, неразумни Ироде, с какво ще се причастваш? С две анадолски седаджета. Марава чорбаджи. Марава. Разгеле, на време идваш, шериф ага. Театро гласи момбаш. Театро. През плет не си виждал. Голямото театро в Букуреш видях и преживях, шериф ага. Намушкаха на сцената един с кървав нож. И аз хукна да бягам напреки, смачках 2 цилиндъра и няколко малаков. Театрото е общо дело, шериф ага. Какво врънкаш от мене, хаджи? Вериги, шериф ага. От конашката тъмница да дадеш букаите за голос. Вериги. Вериги да искаш, хаджи?
Дайте знак, бей ефенди. С какви новини? Пак война, милостиви графе. Сарацините влезли из Шпания във Франция. Много села изгорили и жители много изсекли. Двама ритери по заповед на тяхно кралско величество са дошле и желаят да излязат при вас. Идете, ги доведете. Отивам. Донесохме писмото от тяхно кралевско величество. Щом приемнете това писмо от моите посланници, тутък си натъкмете воинството си и колкото можете побързайте към Лион, къде ще се съберете с моето воинство да изгоним неприятелите и да се запазим от голямата опасност. О, Боже! Пак рад! Ах, последният час ми и сега тропнал! О, Зигфриде! Зер си не мислил да ме оставяш? А че зерто и може да печали? Аз отващам на полето Марсово да освободя от неприятеля милото ни отечество. Как може да плачеш зарад това? Плачи, бре! Чакай аз да дойда там да видиш плачи и половина. Царице, плачете голямо изкуство. Да, във Влашко плащат на народните хора да плачат на умрелите. Ах, Зигфриде, на кого ми я оставяш? Аз съм преръчал на хофмайстора Голуса да ти струва всякакво услужвание. С Богом, моя любезна Галабице. А че зер ще ми я оставиш? Добре, Зигфриде, дозволявам ти. Иди в име Божие. Стъпи на път на славата. Бори се за милото наше отечество. Голусе, кога госпожа графицата дойде малко при себе си, кажи, че съм отишъл. С Богом, Геновево. Ще ме пощадите ли с тази ваша досадна молба? Не е ли срамота да ми досъждавате толкова с пъти? Махайте се скоро от очите ми. Ах! Проводете ми я, милостива графице. Ах, обичам да лежа мъртъв пред вашите крака. Неже ли да си не получа желанието? Аз повече си пазя честта, неже ли всичкото имание на този свят. Ах, ние сме един други му верни. И такви си оставаме до смърт.
Вън Голоса! Драко свали алафанговата тенджера. Глоглав. Милостива госпожа графице. Какво Голос ви е увредил? Ище да му стане любовница. Що думате? Азер толкова далеко е задълбал. Ще занесеш това писмо на господин Зигфрида. Той и тутък си ще заповяда да го окуват и в тъмница хвърлят. Сер графицата такви си любовници потребува. Що хортувате? Заварих ви с графицата прегърнати. Как можа да речеш онова, що не е? Заварих ви прегърнати. Почти ме лъжко и безобразни чинетни. О, сега ще видиш ти кой е лъжко и безобразни чинетни. Мърдай, бе, Драко! Шавай! Мръда. Станете, госпожо графице. Според заповедта на господина Голоса, трябва да ви заведеме в тъмницата и да ви запрем. Милостиви Създателю, погледни ми с милостивото си око и ме избави. Разбрах после. Голос наклопва Геновева. И графът изпраща заповед да погуби невярната съпруга. Завалиета, тоя консул е голяма будала. Как тъй заповядва да убият жена му, преди да изпита хубаво. Аз един улицен пияница не запирам, до ден не накарам да дъхне на миял пандурина. Бе, Ефенди, то те е написано, за да излезе по-любопитно. И писачът глупец, и консула по-глупец. Заповядай, бе, Ефенди. Че защо ще кукувам тук сам? Аз съм дошъл да се видя с хората. Огнянов и през плет не е виждал театро. Той добре играй. Като маймуна. Не уважава зрителите. Аз виждам, не уважава. Видя ли как седи в креслото на Иван Чуйотата? Значи ли беше брат на княз Куза? Заповядай, бе, Ефенди. А защо Огнянов подчертава съмнителните слова? Да освободим нашето мило отечество от неприятелите. Да прогоним неприятеля. Кафето. Де е ставало това нещо? В Одиезе ми? В немско, бе, Ефенди. Добре.
Ето, милостивай господине, писмото, което ми е госпожа графицата предала през тъмничният прозорец, да ви го предам, кога си дойдете от война. Любезни ми съпруже, аз съм осъдена на смърт, като една най-невилита жена. Умирам, невинна. Твоята Геновева си тръгва от този свет, като чиста и нескверна галабица. О, смърт! Защо ни ме взел този свят по-напред? Жалостна Геновево, жалостна майко, с каква си жалост гледала, когато са ти е милото чедо от немилостив меч погубвало. О, аз не съм нито съпруг, нито баща на убиец, на съпругата и чедото си. О, небесна съдбина! О, Геновево, Геновево, многострадална Геновево. Не плачете, Мари. Геновева е жива в гората. Ами да се каже на човека да не плаче. При баби не плаче, булката е жива. Не сме дошли тук да слушаме пискуни. Ще ти отворя дългите уши. Да го хвърлим през пенчера. Кирияк, не възприемам. Изхвърлете това, протестантин! Стефчо, това представление се дава с благотворителна цел. Аз искам целта да излезе наяве. Защо свири челебият? Киряк, беят заръча да идеш да изпушиш едно цигаро вън, ако ти се стяга душата. Ти, който си тук, човек или звяр, излез! Обадете му, че това е жена му. Аз съм твоята Геновева, която ти си осъдил на смърт. Но само един Бог познава моята невинност. Вървете си, баби, от дома, па съсговаряйте веки. Не вервайте на тия проклети голосовци. Не дей се плаши, чедо мое. Целуни ръка на баща си. О, сладко мое чедо! О! О, гледало на лицето ми! О! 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 Завлечете тогова проклетния в тъмница и нищо не му давайте да еде. Нека пукне от глад. Добри ми приятелю, дайте ми дозволение при тръгването си да попея една песница. Ще ти помогнем. Хайде, синце, да се наредим в един ред. Сигфриде граде, радвай се сега, сега ще пойда и теб ще дойда из тази хладна, тъмна пустиня, где съм живяла 7 години. Къде живя ти любов народна, къде блестиш ти искра любов родна, я силен пламък ти пламки, на хубавен огън разпали, на младите сърцата да тръгнат по гората, на младите сърцата да тръгнат по гората.
мъгнити нас любов гореща, живото си да стоим на среща, правите си за по-голям, истия голяма, голямо мало ставай, оръжие запазвай, голямо мало ставай, оръжие запазвай, за нашето отечество и слава, за нашата свобода и държава, да ти пролети кръвта, да ти добием помощта от нашите тирани, от нашите тирани. Беят не мърда от мястото си. Каква беше тази песен, Димянчо? Песента изражава сърдечната любов на графа към графицата. Той каза, че ще издигне черква, там дето е била пещерата. А тя му каза, че ще си продаде всичките алмази и ще издигне 100 чешми от мрамор. Че много чешми. По-добре да направи и мостове за хаир. Не чешми. Че в Немско водата е малко. Да пият повече бира. Аферим. Соколов, дяволите те вземат. Каква беше тая лудост? Омръзнаха ми толкова сълзи и кокоши жалби на твоята многострадална. Хубаво стана. Утре ще си имаме белица. Консулус Ефенди, с нощи сте пели комитаджийски песни. Истина ли? Песента, дето пехме, е написана в книжката. Вижте, бе, Ефенди. Но онбашият шериф Ага ми обажда противното. Той е криво известен, него го нямаше, а вие сами бяхте там. Шериф Ага, кога са пели? При мене или след мене? Пред вас са пели бунтовническа песен. Киряк Ефенди няма да лъже. Киряк ли беше там или аз? Такива безобразия друг път не правете. Консуле, прощавай за труда, грешка станала. Чакай. Ти да беше заръчал да обесят Голуса. Аз тъй бих направил. Да беше заръчал него да обесят по-добре. Него и всички, дето правят театро. Не развързвай аджамийски заплетени възли, шериф Ага. Ще се навържат нови.
оседлай. Ще идеш доверително с писмо до Каймаканина и Юзбашията да ни пратят окомуш човек да разплете чорапа. Аз виждах по-рано театровка Сабата, кога играеха Иванко Хайдутина. Иванко, убиецът на Асеня. Тъй де. Убиеца на Асеня. Само, че нашето по-великодушно излезе. Еми... Йота, само песента да е друга. Защото този на бунт ми мирише малко. Бунт. Ние се намираме во чрево Адом. Само да мръднем и ще ни сколят като овци. От никъде помощ няма да ти дойде. Добре дошли. Графе, няма ли да дадеш по Коледа пак една комедия? Хаджи Смионе, Геновева не беше комедия, а трагедия. Комедия се нарича, когато е смешно представление, а трагедия, когато има жалост. Трагедия се нарече театро. Комедия беше то, предизвикваше смях. Какво каза? Същото. Даскале, пак да повториш Геновева. Наша Пенка беше трескала, тогава те не доде. А сега като рекла, тата искам Геновева, Геновева искам. Може. Само голос да го вземе Киряк Стефчов, че му е подарба природна. Та повтори Геновева, Даскале. Страх ме е, бай Хаджи, че може пак да ме засрамят. Кой ще те засрами? Трепере от цирка. Надявам се, че бай Огнянов от Лозенград в най-скоро време ще ни представи една трагедия. Уверявам го, че никой няма да се смее. Най-вече самия той. Щом има шпиони като Стефчов, не е чудно да стане и трагедия. Остави го. Да ни развонява повече. Не мога да търпя подлеците. Огнян! Кой? Ела. Ой! Ела. Графе, какво ти каза Мунчо? Не знам. Обичаме много. Как е на Божния народ? На Божия, ама непокорен. Оплакваш ли се? Песните им чуй. Няма вече ахиох. Пушки и сабли звънтят. Та ламбази като бият. Салми и тропари не щат. Пушки и пищови събират. Мой Ганчо казва, че ще дойде време, когато един калпав пищов се купува с злато. Ганчо станал и пророк? И все вас споменува. И ние го споменуваме в молитвите си. Хайде, върви си, че рибата ще се развали. Каня ви на вечеря. Йордан, ден. Утре сме годежари.
за Лалка. Аз обичам Лалка. И тя обича мен. Или по-добре, по-и се нрави от Стефчева. Да има по-дълбоко чувство, не вярвам. За твое щастие или нещастие, то е по-дълбоко. Отде знаеш? От Рада, те са приятелки. Ще я убият, ако я дадат на оногова. Защо не я поиска до сега? Баща и не може да ме гледа. Открадни я тогава. Сега, когато готвим въстание. Грехота е да улека това момиче в нещастие. Същата мисъл спира и мене да се венчая за Рада. А не знам дали сме прави. Трябва някак си да се проникне в мрачината на той нечисто дело. Това таинствено приключение в Петканчовата улица Пролетос, дето хванаха доктора с вестниците и после го пуснаха, за мене си остана една мистификация. Господин Огнянов от Лозенград по негово време се яви в града. Ти за втори път днес споменаваш Лозенград. Аз съм служил 5 години в Лозенград. Там огняновци няма. Как така няма? Такова с фамилия няма. Лозенградски търговци ми казаха същото, аз не повярвах. Огнянов беше явил, че от този град. Да не би зад господина Бойчо Огнянова да се крие друго лице. И Мунчо днеска съвсем ме обърка. За тая работа се крие нещо. Чакай. Все се мъча да си спомня описанието във вестник Дунав и все ми отбягва. Какво описание? Във вестник Дунав на 2 пъти съобщават, че се търси лице, избягало от Дярбекир. Но аз нито се замислих, нито го свързах. И къде е този вестник? На 2 пъти изчезва. Как така изчезва? Ей така. На 2 пъти изчезва мистически, а на 3-тия път съм се наканил да пипна крадеца. На здраве. На слука? Не мога да разбера. Този Мердевенджиев българин ли е, турчен ли е? Той в турско село държи Рамазан, а в българско яде сланина. Кръстен ли е или обрязан? Тялото му е кръстено, а душата е обрязана. Какво е това? Писмо чети. Любовно писмо от Мердевенджиев. Човека чака отговор. Сега си имам и съперник. Я да видим в писмовника. От колко места е скърпено. Защо го скъса? Ами как да му отговори? Ами как? Пиши му благодаря. Писмено не намирам за добре. Очаквам ви до вечера. Бабината Якимичина градина. Вратичката ще бъде отворена. Ахах, вам известната. Глупец, зареши го. Чакай. Едно нещо ми хрумна. Какво? Ще трябва да отскоча до дома. Ще се срещнем от поп-ставри. Не ми
харесва тази свада с Стефчов и това намекване за Лозенград. И тази самоувереност. Вино весели сърце човека и тело укрепляе. Айде да здраве, момчета. Дядо Паве, у тебе има 3 работи. Свещеник, свещник и свещ. Ама аз ни едно не видя, си каже правичката. А? От тебе кое има, чадо? И у мене има 3 работи. Голчо, Голчо и Кьорчо. Да, няма благодаря. Другите ви викат граф. Ама една малка причина ме задържа, да не можах да ви видя като граф театъра. А? Майколчо, изпейни калугирския тропар. А? Благослови, Господи, праведници Твои, госпожа Серафима и кротка Херувима, прекрасната Еноха, светило на Метоха, Хаджирово Ама, безгрешната Мадама. Стана здраве. Какво се надсмивате над Божиите жени? Правилно. Ако не са на този свят калугирките, ще одяват попадиите. Оставете Христовите невести на мира. О, пиянствующий, буянствующий, дома не ночующий, Господу Бахусу помолим се. Който е Бахус, дето му се моли? Езически бог. Ти Бога ли смени, бе? В Турция само робството е вечно, а всяко друго нещо трае ден до пладне. На здраве. Канчо, я иди наточи Течов още едно шевино. Ти знаеш от кое. И пастърбица нарежи. От към рибицата. Добре, тате. Балканския полуостров ще се превърне в паница. И може би ще запустее. Тъй както е запустял само по времето на римското владичество. Или по времето на великото преселение на народите. Докторе, твоята Клеопатра е прегърнала Мердевенджия в бабината Якимечена градина. Реве и не го пуща. Хвана се чепканина. Елате всички! Ще празнуваме годеж! Калесвам ви на годежа!
rado, malino, kalino, rado, malino. То платно тъчеш и плачеш, то платно тъчеш и плачеш. Дал ти сеничка скъсала, дал ти сеничка скъсала. Ил ти се бърдо строшило, ил ти се бърдо строшило. На дяда Йордана се бахли при лоша. Има страдания в червата. Червата. Пратиха ме за Хикемира, но той отишъл в Карлово. И аз дойдох за теб. Дадоха му локмарио, свива се на кълбой пълни сужа сърцата на домашните. Докторе! О! Докторе! Докторе! Чакай. Да повикаме доктор Сокол. Мигър. Йордане, чуваш ли? Да повикаме доктор Соколова. Не го ща. А да умреш ли искаш? Да умра. Ти го не щеш, ама аз те не слушам. Гине, повикай доктор Соколова скоро. Не го викай! Не го ща той чепканин. Ай, да ти. Махайте се, проклетници, махайте се! Докторе, молим ти се. Хайде. Калема ми падна, та го търсих из цепнатините по пода. Мердевенджиев, чели ли сте последния брой на вестник Дунав? Не съм. Оставете ми го да го прегледам у себе си. Хрониката му е много любопитна. Вземете го. Да? Мишката е в клопката. Как, показа ли знак? Прибледня, призеленя, извънеца биля опусна, той е. И какво каза? Поиска ми вестник Дунав да го чете у себе си. А до сега го презираше. Кой? И как? И той не се сети за примката? Ни най-малко. Видя го на два пъти да се разхожда из града, докато те търсех в кантората, Конако, Чорбачи Йордана.
Браво, бе, Мердвен. Ще подхлъзнем кралича. Кой е този кралича? Кралич. Кралче. Бъдещото кралче на България. Този вагабонтин не го викат Огнянов. Нито е от Лозенград. Той е бил гонения в Петканчовата улица, не други. Бунтовните книжа са били негови. Запомни ли всичко? Запомних, ама, нали, при Бея щяхме да вървим заедно. При Бея ще отидеш сам. Защо? Нали ти си видял вестника? Ако отида аз, Бея ще помисли, че имам карес на Огнянова и може да развалим работата. Айде, върви. Кажи на Бея, че е дошъл Мердевенджиев. Защо не ме почака в Конакаджана? Защото през това време графът може да избяга. Кога е чел вестника консулът? Сабале. Сабале. А кое време сме сега? И Киндия. Ти ще чакаш ли на негово място от Сабале до Икиндия да дойдат да те сгащат? Що мислиш, че консулът Огнянов е по-глупав от теб? Докато Мердевенджиев намери Стефчова, после докато намери мен, пък после докато гавазите ме пуснат при теб, то стана и Киндия. Ако консулът Огнянов се куртолисал, Аллах Керим. А ако си стои мирно и тихо в Бяла черква, това, дето ми го съобщаваш, не ще да е точно така. Киряк Стефчов пак нещо хитрува, шериф Ага. Иначе щеше да дойде сам. Мердевенджиев чака вън. Кой му вярва на това дюнаме? Исках да ви напомня за хрътката на Емексис Пехливан. Помня, ти нали ми каза на времето. Не съм забравил. Помня, че искаше земята да разровиш. Не мислиш ли, че... Намери кирякът, вестникът, намерете и елате в Конак. Всичко ще ми разкажете. Не бързайте. Бързата кучка слепи ги ражда. Разбрано бе, ефенди. Навсякъде спокойно, никой не те е търсил. Благодаря ти, ще не ми науча. Чакай.
разпоредбите за устройството на организацията. Клетвата тайно писа, оръжието и униформите проучих. Утре ще събираме комитета. Ще останеш при мен и тази нощ. Не мисля, че е необходимо. Ако Мердевенджиев се беше усетил до сега, щяха да ме хванат. Това 6-месечно безбедно състояние в Бяла черква е усилило самоувереността ти до безгрижност. Тази лисица Беят не знаеш какво е намислил. А тук си на сигурно място. При чуждия поданик никой няма да те потърси. Онзи ден Иван Чайотата ми каза: аз да имам твоята патента, тук ще направя цяла република. От тези училища идват всички бунтовнически и развратителни мисли. По наше време, по първоначално познание, ние учихме турски песни в чест на султана. Дрянови пръчки държеше за нас даскал Пандурски. Времената се менят, челеби. С насилие и ние стигнахме до Пеща и Виена. Глътнахме тези земи. Ама 500 години стомахът ни не можа нито да ги смели, нито да ги превари. Сега султана дава фермани, свободи. Благодарим ти, Киряк, за ценните съвети, за съчувствието. Този въпрос е наш. И ние ще си го решим сами. Ще поровите около воденицата. Ще отупате като брашнен чувал воденичаря. Да напусне нещо от тази робска душа. А Огнянов? Графа няма да пипате, докато всичко не се провери. Почакай, шериф ага. Като казах да не го пипате, това не значи да го изпуснете. Ако ни трябва театър, ще си направим Карагюслък, но без жертви и съпротива. Ще копаете през нощта. Свидетели не искам. Разбрано бе, ефенди.